Здравейте, здравейте, приятели! Включвам се от Южен плаж Приморско. Казвам се Гергана Горанова или тук ме наричат Гери Потър. Рейки мастер Гергана Горанова също. И имам мисията да сътворявам целебни пространства, чрез които човек да се чувства в мир и в хармония, в здраве и в равновесие с околния свят. И за изпълнението на тази мисия, благодарение на няколко звездни същества, сътворихме тази приказна шатра с тези хубави слънчица зад мен. И задачата ни тук на Южен плаж Приморско е да създаваме благодатно пространство, през което човек от една страна да се освободи от натрупания стрес, от натрупаното напрежение и от друга страна да се презареди на ниво енергия, на ниво физическо тяло и да почувства онзи вътрешен импулс, който всички ние носим, а именно божествената искра. Нека който е наоколо да заповяда. Много ще се радвам да се видим. До скоро!